Здравейте хора, аз съм Benifios и в момента чакаме да ни изреди FIFA след новия патч. И сега ще отваряме награди от Elite 3. За първи път на тази FIFA успях да достигна елита, който ми се спълзваше от началото на годината. И също така ще отваряме Rank 1, Дивизия 1 награди. Пак ще вземем 2 Ultimate и 2 Rare, надявам се пак на Group Stage. Надявам се от информите да пакнем една хубава картичка, която да струва някакви пари. Живот и здраве. И ще видим какво ще се получи, да? Надяваме се на добър пак опенинг, защото последните, ако се лъжа, два пъти нямаше кой знае какво. Последния път даже мисля, че беше едно от най-слабите ни пак опенчета, където се падна само Интер Штеген. Така че сега ще видим. Може набързо да прегледам. Също аз пак, че мисля, че го гледах нотаса. Обаче нотаса го гледахме с едни приятели и не съм никак хайпнат. Правят допълнителни тъпоти, които са доста излишни. Така че направо ще го скипна. Влизам и си отварям наградите. И изобщо няма го мисля. Така, първо само преди да си клеим на наградите. Ще покажа само отбора, да видите с какъв отбор съм направил 23. И беше доста интересна уикенд лият, по-точно нервеща, защото стартирах 17-1. Това е новото промо, там не е просто тия. да, така и не се получи много добре. Пак бях 17-1, накрая бях 18 победи с 5 оставащи. И трябваше да вземе 5-те матча. Всъщност с 6 оставащи и не успях да си взема. А всъщност ми дадох пакета коло, да. Да, това са скитовете, нека видим. Точно от миналата година трябваше да има Иван Чуров, ако не се лъжа. Трябваше да му дадат, ама това са само екипи, бе, хора. Боже господи. Смях, добре. Бяха обещали, че ще вкарат. Явно, може по-нататък на по-големите турнири. Така, нека да покажа се пак отбора. Тук беше Уан Бисака, не беше Кайл Уокър. Ето го Бисака. Ето го. Супер силовете са ми ето това, което ползвам по принцип. Зависимост от това какво ми трябва. Дали ми трябва много скорост. Безверно. Примерно да игра с три крила или ако ми трябва централен апарател. Пиро съм доста доволен от него. Дел Пиеро ми е към Рашфорд и ето са ми нападателите. Цемите са ми Де Бройне и Пиро. Дефанзивния ми е Валверде и това са ми защитниците. Изключително доволен съм от Валверде, невероятна карта. Пирло ми върши прекрасна работа, би го сменил малко нататък. Просто искам да си поигра за кеф. И сега да си вземем наградите. Първо ще си вземем наградите от Division Rivals. Така. Ранк 1, както виждате. Дивизия 1. След което, между другото, паднах от 2300 рейтинг. Трябваше да направя 25 мача, за да си секюр на ранга. Просто бях побъркал. Беше доста отвратителна седмица предната. И ето Elite 3 наградите. Триплер пик спешала. Един от 5 играчи, един джамбо. И вторият джамбо е сменен с премиум тим оф дъ уик. Това означава 3 информа, treadable, плюс 70 000. Доста добре и се надявам поне някои от тези пикове да извадим нещо. Така. Окей. Мисля, че от Авио. Това му е зле. Не. Еми, логично избор от Авио, тъй като така ли че ми пукате, ще ми заминават за апгрейд после червен стори. Не, той си дойде. Той просто си иска да си дойде момчето. Да видим все пак трети път за щастие ще ти извадим ли. О, мен! Oh,
и което са просто трагични. Ние се надяваме, че все пак накрая ще ликуваме, както се казва, и започваме. Този път са малко пак, което лупак толкова, малко лупак уж качествени. Първият мисля, че ще е борт само. Да, борче Карлозвела. Мога да го скипна, в смисъл, понеже РВ мексиканец, но борт. То няма и борт, мисъл, като, освен ако не икона. Гол, пак някакъв глупав. Тъй като Антрейдъл, просто ги прибирам нещата. Тук, в принцип, би трябвало съм само скип, но ще го оставим. Да. Мисля, да. Damn, boy. Come on, boy. Този беше трейдъл, може би, Quicksand. Ще отворя другия мегапак. И ето ще отворя джимото, който ще е трейдъл. Естествено, пак си информите накрая. Тук мисля, че пак ще е... О, не. Излъгах се. Значи няма проблем с локалката, обаче има проблем с бордовете, когато само. Не искам да завърна никой. Добре. Да. Трябва да си да във втора. И трейдабъл пак е джъмбото. Пак за 100к. После два пак от 125к. Локаут, браво! Икона! А! О! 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 Макелеле! Мидала, братко! Боже господи! Втора икона тази година! Трейдабъл, вада хора! Втора! Първата ми трейдабъл икона беше тази година. Беше... Беше то, а сам Макелеле мидал. Вау! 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 Супер! Втора икона, значи тази година просто ги убивам. С дроп направо размазвам. Утре Томас Парти. Акуня. Жуа Кансело. Което мисля, че не струва нищо. Но... От Макелеле, хора. Който е 100к. И може би не знам ли защо да го игра. Ще видим какво ще трябва. Но изкарахме икона, вече... Супер е просто. Вау. Добре, отварям ultimate паковете. Не мога да не съм по-щастлив. Втора икона тази година, това за първи път ми се случи да извадя две икони в една година. Това е икон ме боли картичка. И някакъв профи ще искам от информите все пак. 84, Деле Алита, глупости. Защото имам един Фабиньо, който сещам, който трябва да си го взема, защото бях уикселнал. В принцип, тези карти може да ги натъпча в някакъв апгрейд, но не ми занимава, тъй като ви обща е много дълго. Ай, дай ми корпо, брат. The fuck. Локаут, добре. Не, шампионска лига, няма си груп стейдж. Ах, мамка му. Ах, ето го Фабиньо, за което говорихме. Само, че е голд карта, което е супер, тъй като ще му си го върнем и е SBC фолдери. Надявам се да има нещо долу пак. Не, няма да има. Окей, няма проблеми. Няма проблеми. Детски. Накажи ма с ножката. Помниме Дилан Найк на един турнир, който направи отказа с накажи ма. Но карал като резерв вече като беше бил, но все пак. Така, премиум Team of the Week пак, драги зрители. Ще успеем ли да засенчиме иконата? Локаут, това е добре. Англия.
Ау! Много лошо! Нямаме Сон, нямаме Савич, нямаме Салах, нямаме Заха. Но може да е далеч по-зле. Искам само да го проверя колко е в футбина. И два quick sale-а. Ай, му погледнато. Жалко, да, и Погба нямаме и тук ме са драма, но все пак ми даде икона. Някакво съм недоволен. Така че... Трипиер, моля те бъди, стинака. 26к, окей, ще го запазваш пред 26к. Другите това мога да ги продавам. И с това мога да завърша видеото. Благодаря ви, че гледахте. Ударихме втора икона. Щастлив съм. И до нови срещи.